filme pra mãe e vó. Vocês iam olhar com o clipe dela. Né? Você pode. Nati, telefona, né? Desango aí. É que eu não quero. Bicho de coco. E escutei no Spotify. Escutei no esquema do meu truque. Crashwell. Até se eu tinha escutado no clipe do Crashwell. Na verdade, deu um comentário até. А, некои програми за скриване, без аз скривай хората, защото не е за моята версия, не знам защо така. А, някаква друга програма, може и Movizen, не знам. На мен баща век е Movizen, дайте някаква друга програма. И такива работи, това иска да бъде този клип, да не кажа, че ако се ти припишете от телефона на Clashwell, Сирве, ако ще трябва да е ставя снимката. Трябва да ми кажете някаква програма. Ще спра на база и после ще се върна да покажа кой пише на скрина кой. Чао! А, да. Да, хорош, върнах се и пише. Your device isn't compatible with this version. Не, да вижте сами. Пиша в описанието какво пише. Да, и ще ви спомням. Това искам да спомена в този клип и ви спомням, че снимах Бандика ми на добро от този клип. Снимах скандали, направих реклама на един много добър човек. Той ми писа в коментарите, като съм направил реклама на Фликс и България, да му направя реклама. Извинете, много са тъпи тия. Да, и писа ми да направя реклама и го направих, само че не съм ги качил, защото има малко проблеми с обработването. Да, ще оставя линк в описанието, какво им пише. И надявам се този път да се отнесете добре, да напишете някакви коментари с каква програма да снимам един по един. И да напишете, че примерно някой, като съм казал, че някой програма е бати в тъпата, да ви викате, че не е тъпа. Чао и бай! Good.